изключително широката и популярна серия Max Motion бойли продукти. Сега се разширява с един наистина актуален нов вариант Amur бойли. Предлага се в 3 различни размера, това са следните: 13, 16 и 20 мм. Бойлито има естествено зелено отцветяване, а за неговата ефективност голям принос имат зелените подправки и смленият коноп. Когато разрежете топчето и го разгледате отблизо, се вижда колко е богато на съдържание. В продуктовата гама ще откриете още и Amur Pop Up бойли с голяма плаваемост, както и гъст амуров сироп аромат. Разбира се, и тези нови продукти се тестват и изпробват постоянно от нашите риболовци. Вижте успеха на съотборник Ковач Патрик през май, колко успешен е бил нашият съотборник с това. Краят на май за съжаление, още продължава забраната за шаран. Забраната, така че на местата, където досега обикновено ловях шаран, за съжаление в момента не мога. Затова реших да се пробвам на кратък двунощен риболов на амур. През деня, за съжаление, не мога да бъда тук, само през нощта. Затова захраних мястото 2 дни предварително, да видим какво ще успея да хвана. Съставките на основното ми захранване се виждат тук, като половината съдържа 16 и 20 мм размери на един скоро излизащ на пазара амурски бойлита, докато другата половина беше този натурален микс от тигров фъстък. Всеки ден слагах около 2-2,5 кг на избраното място. За стръв на куката ще използвам 16 мм потъващ амурски бойл, допълнен с 12 мм Sweet Sin Pop-Up на доказания монтаж Slip D-Rig. Куката, разбира се, я наточих до съвършена острота, след което на оловото при всяко замятане ще оформям топка от захранката Тейшава с Наги Амур, вдъхновен от успеха през миналата година. Готов съм с всичко. Оформих един хубав голям топус на оловото, така че може да го хвърлям във водата и да чакаме рибите. На шпулата на макарата Black Edition BC TES 1000 сложих директно влакно Strong Leader с дебелина 0C45. Под тази дебелина не бих слязал на такова място, особено когато ловя амур, тъй като не е нужно да се хвърля на голяма дистанция. 3-метровата въдица е напълно достатъчна за тази цел. Всичко е подготвено и наострено. Тогава добър апетит на рибите, а и на мен. След успешна борба в ранните сутрешни часове, ето го и първият сребърен стрела, така че всичко работи страхотно. Куката също се закачи много добре отдолу, борих се с рибата повече от 20 минути, но успях успешно да я извадя с кепа. Първият ми амур за тази година. Изглежда, че амурският бойл работи добре. Докато снимах и заснех рибата на видео, вече се разсъмна, така че време е за работа и с нетърпение очаквам продължението. Ако искате да изпробвате тези продукти, ако искате да хванете красиви амури в езеро или дори в диви води, тогава ги опитайте. Можете да ги закупите при нашите дистрибуторски партньори и на посочените адреси.